При проверките на градската пречиствателна станция за отпадъчни води е констатирано, че е вход изпълнението на проект, свързан с реконструкцията и с цел установяване на възможни отклонения от работата на съоръжението, са взети проби от две разгръзки предприятия и от пречиствателната станция. Извънредните проверки на екоинспекцията и регионалната лаборатория на изпълнителната агенция по околна среда са по сигнали за неприятни миризми в града през август. Предстоя оператора на градската пречиствателна станция да предостави подробна информация за технологията на на отпадъчните води и утайките, отделени от всеки етап на пречистването. Материалите от извънредните проверки ще бъдат предадени на районна прокуратура Разград.